Георги и Силвина. Как се срещат и какво я кара да се отдаде на неговата мисия? Имаше ли при теб някакъв случай, някаква трансформация? Определено да, и тя мисля, че дойде след като срещнах Георги. Учих, отидох в София, аз съм от Пазарджик, заминах за София. Учих там гръцки език, после работих 6 години на една от най-престижните места, които човек с моето образование можеше да вземе в гръцкото посолство, завеждах маркетинга там. Но там е свързано с човешката суета, с приеми, с дипломация, Наистина станах един светски човек. Един светски човек с приемите, суетата, дрехите, облеклото, всеки ден си в различен тоалет. Но през цялото време някак търсих и знаех, че има и нещо друго. Започнах да ходя на йога, после започнах да ходя на паневритми, още докато бях в посолството. Започнах да ходя на Рилските езера и навсякъде търсих и се оглеждах за учител, за истински посветен човек, който обаче никъде не откривах. И така един ден попаднах на лекция на Георги Изворски. Той току-що беше се върнал от планината или няколко месеца преди това се е върнал и беше започнал негови лекции, но в изключително тесен кръг. Той още не беше известен. Буквално имаше 5-6 човека, когато отидох на едно такова място, където той говореше. И когато го чух, изключих слуха и започнах да го чувам през сърцето си. Усетих едно невероятно разширение в сърцето. Наблюдавах това въздействие на словото му върху цялото си тяло и върху сърцето, което трептеше като птиче, и се чудех какво е това. И когато той каза, че е родени на моята дата, ние сме родени на 12 май, двамата на най-съща дата, си казах, това вече наистина е знак, че тук има нещо повече. И така с Георги разбрах, че той действително живееше много бедно тогава. Той може би единствен човек, който в България, който се отказа от пенсия, от това да взима пенсия. Той отдавна е на възраст, което би трябвало да взима, но той беше избрал това, че Бог ще се грижи за него. И така някак у мен се отвори едно такова съзнание да му помагам. Носех храна там, където живееше. После видях, че той дори няма къде да спи, като идва в София, спеше на една маса, там където изнасяха лекциите. И така за първи път го поканих вкъщи. Тогава все още бях женена. Поканихме го вкъщи с моят тогавашен съпруг, с който обаче вече бяхме на финала на връзката ни в много така вече наистина нещата при нас вече не вървяха. Даже това бяха и първите ми въпроси към Георги. Тази моя връзка, с която имам толкова проблеми, дали ще продължи според него и така нататък. След това започнах заедно с други хора да ходя с Георги на изяви негови в други градове. Георги ме питаше, ти дали работиш? Не, аз вече бях напуснала гръцкото посолство. Бях свободна, така че започнах да ходя с него на лекциите. След това дойде посвещението от Георги, което той ми направи, с което смениха духът ми. Аз вече не бях същия човек. Буквално, не само като физика, но и като дух. Това се нарича вселяване. Много великите учители са били вселени. Да кажем, ето учителя Петър Дънов, той е вселен. Какво означава това? Че идва дух от много по-високо от това, което е било преди. Той измества в сърцето от праатома на духа, предишния напуска това място и там идва нов дух. Това е една точица в сърцето, където идва тази нова субстанция, много по-силен, много по-мощен. Беше тук във Виноградец, където междувременно вече бяхме решили да дойдем. След като продадох апартамента си в София, успяхме да купим това място. И оттам наистина започнах много да се променям, защото аз бях все пак в някаква степен едно претенциозно същество, с гордост, с неща, които носех. Действително това, че наистина можех много повече неща от другото, беше развила тая моя гордост, че аз съм едва ли не нещо повече. И всичко това се смири, започна ден след ден да намалява. И до момента, в който вече започнаха да ми дават и моето вече същинско призвание, което дойде чрез знанията, които ми дадоха отгоре, свързани с божествено лечение. В основата на всичко, което е, за да бъде човек здрав, богат и щастлив, е морала.
Познавам една лекарка, която работеше с алтернативна медицина, която беше диагностициран рак. И тя каза, аз нищо не направих, аз просто продължих да работя и да помагам на хората. И след време установих, че рака вече го няма. Излекувал се. Как се излекува? Бог го излекувал. Ясно е. От нас нищо не зависи. Но ето нейният фокус не е бил в болестта. Докато при большинството хора, това е за мен големия проблем, ще държат фокуса си в проблемите. Търси решението. Аз навсякъде го повтарям. Не дей се фокусира в проблема. Търси решението. Исус е казал на учениците си: най-напред вика, има 3 заповеди. Първата е да обичате Бога над всичко. Втората е да обичаш ближния като себе си. И третата е търси съвършенството, но при съвършенството трябва да се обичат и враговете си. Това, между другото, е причина защо хора, които нямат дете и осиновят дете, става така, че те след това, много скоро след това имат дете, защото те са направили едно добро на една душа, като се осиновили. И понеже точно там им е кармата, те имат нещо недобро, което са направили на дете, след като го направят, им се дава. Нали, не е само това да те казват, но се успокоих се, нали, като осинови дете, успокоили се и идва тяхното истинско дете. Независимо дали вярвате в мотивацията, ситуацията и интерпретацията на Георги, трябва поне да сте повярвали в призива да бъдем по-добри. В добротата е и ключът към здравето. И това не са го измислили Силвина и Георги. Те просто го припомнят навсякъде. Оздравяването е помагане. Това беше среща, лекция, беседа или както прецените. С двама отдали се на мисията да накарат колкото се може повече хора, цитирам, да полагат усилие да бъдат по-осъзнати и добронамерени към всички, да упражняват всички добродетели и положителни качества, на които са способни. Това е техният начин. Пишат, говорят и търсят съмишленици. Но ако техният начин не е вашият, добре. Ако имате своя начин за това да карате себе си и другите да са добри, давайте да го правим.